най-голямата задача на специализацията, въобще на обучение, нещо, което тотално се провалям, е изграждане на ценностна система. Цял живот задачата на Съюза, основната задача, е продължаващото медицинско обучение и продължаващото професионално развитие. Аналогични организации по света са Royal College of Physicians, American Medical Association, Deutsche Ärztekammer, т.е. грижата за кариерното развитие през целия живот. Но това, което трябва да се случи в университета и в специализациите, е изграждане на ценностна система. Цял живот трябва да учите ЕКГ-та, рентгени, ехо и така нататък. Но лекар се става в среда. Лекар се става в среда. Той го каза Бойко Пенков. Всеки от нас помни менторите си. Аз имах шанса за 92-а година, горе-долу на вашата възраст, да попадна в Queen's Medical Center в Нотингам. До ден днешен си спомням ментора. Един изключително благороден човек, който казваше, че най-добрият продукт, който дава UK, е медицинското образование. И те много държат да го запазват този продукт. Така че едно от нещата, които бих ви посъветвал, между другото, ти що не си на упражнение, да се обработиш от упражнението. Но това е да речем скоба. При мен аз изненадах, че я виждам тук. Като говорим за ценностна система, ти имаш грижа към пациента. Окей, радвам се, че си тук. Изграждането на ценностна система. Искайте това от менторите си. Това става в среда. Нали? Той това спомена тук, че да, отбелязахме гол на германците. Трима мои заминаха в Германия, но един се върна. Така че резултатът е 3-1. Все пак да вкараш гол на Германия не е зле. Сега, аз бих, понеже в крайна сметка съм човек, който просрочва мнението, дръжмон тайм. Няколко неща бих искал да ви кажа. Ще продължа това, което беше рефлексията на професор Христакиева, това, което ви питах. От тази година аз съм шеф на изпитната комисия по кардиология. Хората, които се явяват по тази програма, в която нямам вътрешни болести. Аз им казвам, давам изпита като на младите шофьори. Нали си имам предложение шофьорите да караш една година с мама и тате на светло. Нали аз му давам дипломата, комисията, разбира се, с ясното съзнание, че тези хора им липсват много неща. Значи, за да се изградиш, ти трябва и житейско, професионалното развитие, изисква и житейско развитие. 4 години е малко. Значи, европейските курикулуми са минимум 6 години. 3 от които вътрешни, 3 от които кардиология. Значи 4 години е много малко, особено го няма много вътрешни болести. Особено във века, когато има полиморбидна патология, коморбидна патология и така. Много говорихме с Министерството да бъде 5 години и евентуално 6-та година, когато да бъде, ако искате, платена, която да поеме субспециализацията, примерно образна диагностика или инвазивна и така нататък. За съжаление, опира се до някаква икономия, нали, поредната ситуация, където ние икономисваме някакви пари и да дадем продукт, който рано или късно вие ще станете жертва. И аз като потенциален пациент, и вие като хора, които ще давате, все едно ми обучен пилот. Няма как. Тоест, моя съвет, вижте ги внимателно курикулумите, вие сте отворени хора. Вижте ги курикулумите по света. Тук имахте много хубав въпрос и отговор, който получихте, беше много точен. Работа, работа и пак работа. Значи аз като отидах в Нотингам преди години, дежурството, той като дойдеше на работа в петък сутринта, се прибираше вкъщи в понеделник вечерта, защото понеделник 8 до 5 на работа, след това му започва дежурството, цели уикенд, значи след това British Medical Association излезе, че след 48 часа ти си неадекватен и така, т.е. махнаха, беше с IP.
19 километра болница. Там разбрах защо в британските университети държат толкова на спорт. Невероятно тичане. Но както и да е, работа, работа и пак работа. Медицина до 2 часа не се работи и не се учи в 21 век поне. Аз съм им казал, на моето работното време е 1 час след като аз си тръгна. Не го приемайте като, нали, като дойдат при мен стажанти 6-ти курс, които са част от вас, вероятно са били между другото, не виждам кардиолози тук. Или бъркава. Нали, като кажа, трябва да си дежурен 6-ти курс, спешна медицина. Ама защо? Ама какво? Ама това наказание. Не го приемайте. Това ви казвам, ценностната система и има високопарни думи, но без тях не може. Изисква отдаденост. Значи, най-важното за един лекар е той да бъде отдаден на професията си. При нас идват много стажанти от цял свят. Преди години имаше една мацка от Канада. Приемни изпит в Канада е за медицина. Там се приема, че ти като си извърши леди кой си колеж, имаше елевел по биология, химия и така нататък. Изпитната комисия от 5 човека, от настоятелството на университета, клиницист и така нататък. И примерно казват, вие сте лекар и трябва да съобщите на семейство Смит неприятната новина, че тетя близък, член на фамилията е починал внезапно. Тоест, те тестват доколко този човек е състрадателен, доколко този човек, който иска да става лекар, има емпатия към страданието на хората. Нещо, което знаете колко ние въобще не ги учим на комуникация, с болни. Нещо, което... Прескочихме много времето. Аз само искам да ви напомня, че ви имахте една много хубава идея за продължаващото медицинско обучение на моите лекари, както правите това учение за кардиолози. Да, ще споделя. Те го знаят това нещо. Аз това, което се опитвам да бих, понеже доста неща, аз тук съм си нахвърлял нещо като професор Вучков, така, нали, да мога да не прилича на него много. Най-важният изпит ви изпита пред болния. Нали, за този изпит трябва да се готвите. Аз винаги казвам на моите студенти, не питам аз, пита болния. Аз съм достатъчно благороден да преведа въпроса. Вашата нагласа трябва да бъде и на менторите, защото този процес на специализацията е двустранен. Това е много хубаво, че си вие сте активна асоциация. Аз като председател на Съюза на дружествата ще направя всичко възможно дружествата да поемат своя дял от тази грижа за специализантите. Това, което иска да ви каже Радослав. Председател на кардиологичното дружество. Ние сме на ротационен принцип през 2 години. Първото нещо, което направих, е да направя така нареченото зимно училище за кардиолози. И ги събрахме почти всички. Е, имаше ментори, които забраниха на техните, нали, от една болница, където общо взето поздрава към света. Здравейте, простаци. Да, ясно за коя става въпрос. Ние сме велики, няма какво друго да учим от вас. Тя не ги пусна. Шефката им не ги пусна да дойдат. Те се организираха машинозите, дигнаха джангър и дойдоха. И смисъл на това зимно училище, което започва от четвъртък до неделя, абсурда, но минаваме горе-долу по курикулум. Говорим неща, които, нали, примерно патофизиология, патоанатомия, неща, които не се говорят на симпозиум. Но основната цел на това училище е да ги съберем всички кардиолози. Сега го правим заедно с кардиохирурзите. Те да се познават, да станат тим, да бъдат отбор. Нещо, което страшно много липсва друго на нашето образование. Да работите в тим, да работите в отбор. Може да имате гениалното прозрение, че някой, който е дошъл посредно с една болка тук, това е дисекация. Неговия живот зависи от това в следващия един час какво се случи. Но вие трябва да разчитате на рентгенолога, да потвърдите, не може да се обадите на хирурга, му кажете да препращат един, който май има дисекация. Той май ще го оперира. Нали? Той е зависит от лаборатория, зависит от рентгенолог. Един да се издъне в целия този оркестър, човек ще си отиде. Тоест, научете се да работите в тим. Това е част от ценностната система.
Мен много болно ми става, като чуя, че болниците не щат да вземат млади лекари. Това изключително да се огледа политика. Аз съм в борда на болницата и ми е трудно. Защото без да инвестираш в млади хора, между другото, аз съм изключително доволен от моята специализация. Те вършат страшно много работа. Без да инвестираш в млади хора, т.е. в принадена стойност от интелектуален труд, в сиво вещество, парите идват от сиво вещество. Е, не мога да го разбера това нещо. В крайна сметка инвестицията в образованието на млади способни хора, които да им създадеш и среда, не само начин, мен даже малко болно ми стана, че говорите само за пари. Значи, искайте от това да имате среда, възможност до реализация професионална. И това е нещо, което болниците наистина трябва да го разберат, че всъщност инвестицията в силово вещество е най-добрият начин да имат устойчив финансов резултат. Това изисква време.